Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие сте с предаването Среща. Едно предаване, което има за цел да освежи вашите мисли, вашия ден, вашия дух. Едно предаване за Бог и хората, които вярват в Него. Едно предаване на Българска християнска телевизия за другата светлина на живота. Останете с нас, ще бъде благословено и интересно. Днес в студиото на Българска християнска телевизия, в предаването Среща, имам гост, който вярва в Бога. И мога спокойно да кажа, че това не е просто една генерална вяра, а вяра, която е фокусирана върху личността на Исус Христос и Неговото реално действие в 21 век в живота на отделната личност. Той е личност, която е осветена от истинската светлина на вярата в Христос и не само умствено приема факта за Божия Син, но и общува с Него, преживява Неговата сила, Неговото действие, Неговата благодат и чудеса следват Неговия живот. Добре дошъл в студиото на Българска християнска телевизия на Стефан Събев от Велико Търново. Да. И така, Стефан, вълнуваш ли се, че си така пред телевизионните камери и толкова много хора ще те гледат? Еми, разбира се, вълнувам се. И се постарая да бъда, нали, нормално, да се каже свидетелството и така. Да, ти имаш послание в себе си. Да, да. Това са много преживявания. Не е въпроса само да хванем една теологична доктрина и тук да я разнищваме заедно, но това е нещо много по-различно. Практично. Практично. Лично преживяване, след преживяване. Да. Кажи ми няколко неща за себе си. Кога си, откъде си, кога си повярвал в Бог, защо си повярвал в Бог? Ами аз съм от Велико Търново. Повярвах, значи бях недобър човек. Бях лош човек, побойник. Знаеха ме в града. И един ден майка ми каза: Стефане, върви до София, дошъл е проповедник да говори. И аз си викам: махни се с този богове, не искам да чувам. Обаче жена ми дойде и вика: защо да не отидем? И аз си викам: добре, да отидем. Ще ни пъти пътя, хотела всичко. И отидохме. И когато за първи път бях в такава зала, в такова присъствие на проповедник, аз видях хора да хвърлят патерици, да стават от колички. А в същото време бяхме на около 50 метра от сцената. И тогава аз почувствах нещо в мене, че се случва. Напираха сълзи. Тук в гръдния кош нещо се бушува. Аз не мога да го обясня. Преживяване на този момент. Да, нещо, което не съм го чувствал до сега. И се обръщам към жена ми и гледам, че и тя на сълзени очите. Викам: какво става? Нищо става. И тя вика: ми да, нищо става. И нищо специално. Прибрахме се в Велико Търново. И минаха 3 месеца някъде. Аз говорих много мръсни приказки. Псовни обиди. Ръзвани. След като съм бил и такъв побойник. То е нормално. Да. Особено за българските побойници, не само за тях. Да. И след 3 месеца забелязах, че нямам никакви думи, които... Речника се изчисти. Речника е Бог изчисти, не знам какво стана. Спря да псуваш. Да спрях всичко, всяка мръсна дума, да обиждам и така нататък. Просто аз очудих и даже хората, които ме познават, като ме срещнат на улицата, викат: абе ти... нещо ти има, нещо друг си, вика. И оттам вече промяната започна. Я пушах и цигари. Значи цигарите продължих да ги пуша 3 години след като повярвах.
Обаче всеки ден се мъчих да ги откажа, като късам кутията, хвърляме в коша и след малко на следващия магазин си купувам друга кутия цигари. И така 3 години. И той беше голяма борба в мене, защото аз бях като наркоман. 2 кутии и половина, 3 на ден пушех. Ти започна да ходиш на църква или? Да, да, ходих вече 3 години си ходя на църква. Молиш вярвам, се. Моля се, да. Вярвам, четеш Библията? Да, чета Библията, всичко е нормално. Обаче трудно е победата над зависимостта от никотина. Много е. Понеже специално моето пристрастяване беше, аз доктора ми каза, ти си като наркоман. И когато ми показа, нали, даде ми пример и каза, той от тук до тук ти е дроба. От тук до тук е черно, а от тук е бяло. Ти ще умреш. Нали, той беше в... 90%, 80-90% е почерняло. Да. И една вечер, поредното късане на цигари, и една вечер не знам какво ми стана и казах, Господи, тази вечер заставам и искам отговор да спра цигарите. И застъпах от 10 вечерта до 5 сутринта. Значи каква ми беше молитвата? Много хора си мислят, че трябва да кажат специални думи, нещо трябва да е подредено. От молитвените да прочитат. Да. Което не е лошо, нали? Но... Не е лошо, да. Не е лошо, за което, за което не знае. Но аз също бях в такова положение, в което не знаех как да се моля, но вътрешно цялото ми същество викаше. Аз само вървях в хола напред-назад и викам, Господи, помогни ми, искам да откажа цигарите. Нали, излизам на тераста, пуша се цигарата пак, казвам, Господи, знаеш, че не мога да ги откажа. И... Но в тебе имаше решимост да, да се прибориш. Да, твърда решимост, да, че Бог ще ми даде отговор същата вечер. И към 5 часа сутринта вече ще се лягам и прочитам, значи да покажа, нали, как процедирах с Библията. Значи Библията ми беше затворена и казах така, Господи, отварям Библията с затворени очи и си слагам пръста по този начин. С затворени очи. Книгата се отгръща на 4 царе, 20 глава. Където пророк Исаия каза на цар Езекия, че ще умре. Да се приготви, защото ще умре. И там, нали, Бог върна пророка и му каза, аз ще ти изцеля. Това беше за мен отговора, след което нищо не се случи. Легнах. За Езекия, чрез пророк Исаия. Да. Значи той беше за мен отговора, което прочетох. Ти го прие, че това е лично, да, конкретно за тебе. Отговор, да. Нищо, че не си цар, но не живееш, цар, да, живееш в царствен град, нали? Да. Добре. И като се легнах, събудих се, нали, естествено към обяд, отидох на кафе и гледам хората пушат цигари, на мен не ми се пуши въобще. И от тогава до сега цигара аз не съм лапал. Колко години стана това? Значи от 93-та година, колко трябва да дойде? Изведнъж? Изведнъж. Всякакво желание? Абсолютно. Всякаква така никотинов глад? Абсолютно нико. Все едно, че никога не съм пушил. Това беше точно отговор от небето. Точно отговор от небето и може би това е било първата ти голяма победа и преживяване. Да, това беше най-голямото, първото. И второто, което се случи, една вечер Бог ме научи как да се моля и да продължавам да се моля, за да, защото проблема ще бъде разрешен, но трябва, има моменти, в които ние нямаме желание за молитва. Идва време на отказване и в този време, когато човек се откаже и отговора не може да дойде. Една вечер дъщеря ми беше малка, каша си през секунди буквално. Нали, това е другото свидетелство. И каша си през секунди и жена ми ме събужда и вика, абе, дай да се молим, вика, много кашато и ти. И почнахме се молим. Значи аз по принцип не съм свикнал да се моля на глас. Просто ако нагледаш някой, ще кажа, тези хора спят, те не се молят. Но вътрешно не се моляхме. И мина половин час и жена ми вика, ами дай-ка да спираме и да викаме доктора, защото то не става. Няма резултат.
И аз си казвам, добре, ти за какво ме са боли, нали, да се молим? Но ще се молим, докато дойде резултат. И за следващите 5 минути отговора дойде. Веднага спря да кашля. И това подхрани твоята вяра, предполагам? Не само подхрани. Направо ми даде, Бог ми показа, че когато се молим, има моменти, в които идва в нас отказване. И когато дойде този момент на отказване, ако го преодолеем, оттатък е отговора. Това е много интересно нещо, което споделяш в момента, защото много хора точно поради тази причина са отпаднали от вярата си. Те все още вярват в Бога. Вярват, да. Все още знаят, че има Бог. Обаче те са отпаднали от вярата, че молитвите им ще бъдат отговорени. И точно поради това, че на предела те са спряли малко преди върха. Ако си спомним случая с Исак, как дойде, как баща му след толкова години очакване на синът на обещанието, Бог поиска от него да го принесе в жертва. И там чу един невероятен израз, който продължава през вековете да преминава от поколение в поколение. Точно в момента, когато той трябваше да принесе в жертва сина си Исак според Божието искане, Бог му показа отговора, че там има жертвен овен. И тогава тази крилата фраза се появи. Йова Ире, което означава на хълма, да. Господ ще промисли. Което означава, че ако нямаш отговора, значи не си стигнал хълма. Да. Когато ти говориш за това преживяване, аз така възкръсва спомени в мен, когато член от моето семейство или друг, или един, или двама са претърпявали някаква здравословна криза. И аз съм заставал и съм се молил на колене. Минава време и една мисъл идва в тебе и ти каза, ами ти нали се помоли? Стани. Стига тук. Предай се. И когато съм се предавал, не съм получавал отговор. А когато съм натискал волята си да направя съобразно този стих на хълма, Господ ще промисли, тогава съм виждал невероятна Божия намеса. Невероятна Божия намеса. Уважаеми зрители, аз се обръщам към вас и когато говорим с Стефан за Божията намеса в живота на обикновения човек, на личността, искам да ви насърча да знаете, че това се отнася и за вас, ако вие дръзнете да повярвате в Божието Слово, да повярвате в Божията верност, да повярвате в Божията възможност и да повярвате в силата на молитвата, която принасяте пред Бога. Ако има нещо, за което сте се молили и вече сте се отчаяли и сте му отпуснали края, пуснали сте, изключили сте лоста на машината на вашата вяра и сте тръгнали по инерция, искам да ви кажа, че за това сте спрели, защото още не сте достигнали върха. Защото нагоре не може да се върви по инерция, а нагоре е победата. Аз ви съветвам да продължите да се молите, съветвам ви да продължите да се насърчавате в Божието Слово и ви съветвам усърдието ви да победи вашата воля и вашият духовен мързел, за да видите Божията слава, отговорът на вашата молитва, изцелението на вашите близки или пък някаква друга лична нужда от победа. Стефан, ти ми кажа, че имаш доста свидетелства, нали? Да. Само двете ли са тези? Не. За толкова години, от 93-та година, ти имаш и други свидетелства, нали? Значи имам празен период. Разкажи ни за него. Значи в празния период 10 години не съм ходил на църква. Въпреки, че преживя тези неща, да. Каква беше причината?
Честно, явно честно. Причината беше малко навлизане в света. Значи Сатана се стреми по всякакъв начин да ме отдалечи от Бога и при мен я беше успял. По този начин заедно семейството спряхме да ходим на църква. 10 години, то е голям период. Обаче свидетелствата ми започват от Чехия. Следващите. След този празния период, просто 3 години Бог ми даде доста свидетелства. Добре, ви спряхте да се молите ли вече? Ние, значи намалихме молитвата до минимум. Даже имал съм случай, когато исках да се моля, исках да общувам с Бога и съм излизал в 11 часа през нощта, 12, даже жена ми вика, къде отиваш, бе? Ами викам, отивам да се моля, защото чувствам, че нямам време, трябва да имам време за молитва. И като изляза, то е било повечето през зимата, като изляза, вънка е обикновено минус около 0 или минус 10 градуса. И аз обикалям града и така се моля. Значи, дори в този студ съм имал радост в себе си, изпълнен със Святия Дух, но не знам, като се върна, като се прибира и на следващия ми пак отида на работа, не смях да кажа на хората, с които работя, че съм вярващ. Значи, това са признаците на отпадащия човек. Спира да говори за Бога, спира да се моли, да общува с вярващи. И това е период, в който също трябва да се прескочи този период. Значи, може би, ако не се прескочи, може да стане и по-лошо. Защото съм чувал за случай един брат, който чак писмо е писал на един познат, че не може, вече не чувства Святия Дух и му идва мисли на самоубийство и такива неща. Просто... Което в присъствието на Святия Дух никога не би се случило. Не. Но той са... И когато говорим за тези мисли за самоубийство, от което стана въпрос, да. Аз искам категорично да заявявам пред нашата телевизионна аудитория, че Бог е против самоубийството. Да, то абсолютно. Не е някакъв героизъм, не е решение на проблем, не е слагане точка или пък изпълнение на Божията воля. Не, Бог е против самоубийството. И всичкото, във всичкото писание, което ние сме чели, там има на места категорично мнение от Бога, че Бог, че човек не е дал живота си и не може сам да си го отнеме. Въпреки, че днес виждаме колко хора слагат край на живота си. И така, продължи нататък. Там явно също има някаква граница, когато човек е прескочи и започват, Сатана започва вече в по-голяма сила да го атакува, в смисъл за самоубийство, да. С разни други неща, нали, от същия тип. Нали, това вече може би крайната мерка, не знам. Значи човека, който му пишеше това писмо, каза, че той иска да чувства присъствието на Бога, но не го чувства. И аз му казах, кажи му така на човека, че той не означава, че когато не чувстваш Бога, не трябва да се молиш. Напротив, следващото ми свидетелство, които започват, нали ще ги кажа, са точно в темата на молитвата. Тези свидетелства са от 2013, 2014, 2015 година и от 2016 година. Съвсем пресен, значи. Да. През 2013 година в мен се появи стремеж да търся Бога. Първото, което стана, че Бог ми откри стихът. Първо търсете Божието царство и всичко останало ще ви се прибави. Бях го чел хиляди пъти, но този път беше различно. Опитвах да се моля и да помагам на хората, както Корнилий правеше. Дойде 2014 януари месец. През нощта към 2 часа се завъртях на леглото и в този момент на човек главата му е празна. В същия момент почувствах как ми се заби стрела в главата, която беше във вид на мисъл. А мисълта беше: научи людите ми да се молят. Казах си, не, това е моя измишлетина и не обърнах внимание на това. След това казах на Исус, че искам да имам време за молитва.
И понеже съм строител и нямам такова време, Исус ми даде време. Една вечер беше май месец, бях на автогарата в Прага, когато дойде една рускиня и каза, че мъжът ти е българин и избягал за България с децата. Не знаеше чешки, така че се наложи да я превеждам на чешки в хотела. Точно по същото време там имаше трима българи, новодошли в Чехия, на които също превеждах на чешки език. И всичко това не беше случайно, настаних ги и се върнах пак на автогарата. След 3 часа, около 9 часа вечерта, ми звъннаха телефона и ми предложиха работа в завод. Бях без работа 3 месеца. Казах, че приемам, но човека ми каза, че трябва 4 човека, иначе не става. Казвам, че съм сам, а той ми казва, не, искам комплект 4 човека, докато още разговаряхме, минаха трети момчета. Други момчета? Не, същите в хотела, които им превеждах. На които превеждах в хотела. Попитах ги, искате ли да работите в завод? Помислиха малко и казаха, че ще дойдат. Така вече можех да работя в завода. Срещата с рускината не беше случайна, защото нямаше да видя трите момчета, а и нямаше да работя в завода, от който започнаха да се случват неща, които потвърждават мисловната стрела, която, когато ми се забива в главата през нощта, 3 месеца назад. През това време в България се случва следното. Мъж и жена от Стара Загора, жената решава тайно от мъжа си с неговите приятели да му купят билет за Чехия, за същия завод, където започнах. 2 дни преди да тръгне, жена му казва, че ще пътува за Чехия да работи в завода, където съм аз. Той не искал, но вече е било късно. Билетът е купен, работното място е поръчано, така че трябва да пътува. Така че вече сме в завода и работим. Аз с трите момчета, човека от Стара Загора, който беше с рядко лош характер. И от този момент започнах да живея по този стих. Първо, търсете Божието царство и всичко останало ще ви се прибави. Матея 6:33. В завода се работи на 2 смени, петък, събота и неделя. Се почува, което означаваше, че ще има време за молитва. Първата седмица почуваме. Петък вечерта, събота и неделя почуваме. Така че съседите поставяме канеха на купон. Пиански истории, които продължават 3 дни. Нали, петък, събота и неделя. Но аз си спомних какво исках от Исус. Време за молитва. И казах, че отивам да спя. Всъщност не спах, а започнах молитва от 10 вечерта до 4 сутринта. Така се молих 3-те почивни дни, а тези, където ме канеха на купон, той също продължи 3 дена. Купона? Да. А при мен е... беше молитва. 3 дена молитва. Значи 2 купона. 2 купона. Да. Един е с Бога, на Божията маса, да, трапеза, да, а другия на човешката. С ядене, пиене и... и всичко останало. Всичко останало, което не е за препоръчване на да. Вярващите хора. После, когато бях втора смена, видях, че също мога да се моля. След работа, като се върнах, пак застъпах молитва от 12 вечерта до 4 сутринта. Това продължи до края на седмицата, винаги когато бях втора смена, плюс петък, събота и неделя. Пак същото. А всичко това продължи 9 месеца, докато работих в завода. А след един месец, нали, вече бях се молил един месец и горница, след един месец работа тези три момчета решиха да напуснат работа. Така че останахме само аз и човекът с лошия характер. Той не знаеше чешки, така че трябваше да се надява на мене за всичко. Бяхме само аз и той, българи в завода. Казах му, че съм християнин и какво Исус е направил с мене и други неща. А той ми казва, че в България са му говорили за Бога същите неща, но че когато аз му говоря, той ми казва, ти направо ме забиваш. И аз му казвам, не съм аз, той е Святия Дух. И
Той явно не разбра, но после обяснявам, нали? Но понеже вече месеци нещо бях на молитва по същия начин, се молях, то вече Святия Дух се изявяваше по някакъв начин чрез мене. А вечерта му дадох, на същия ден вечерта му дадох Евангелие и му казах как да се моли, да чете и да слуша християнска музика, също му записах. На другия ден сутринта дойде при мене, усмихна души и питам го какво е станало, а той ми казва, като чел от Евангелието, пак така го забивало. Казах му, сега разбрали, че това не бях аз, а това е Святия Дух. А какво означава забиване? Значи това е негово изказване, забиване, значи, като осъждение. Въздействие. Въздействие, да, има върху него. Да. Значи така ми го обясни той. Забивама, значи каза като чета се едно, че за мене пише. Да. И като му говоря, същото се е случвало и с четенето. И тогава му казах, нали, че това не съм аз и ти го видя, че той е Святия Дух един път и Святия Дух втори път. Да. Но аз казах, че това е Святия Дух. Даже той ми каза, вика, имам радост, която беше изписана на лицето му. Се виждаш, че е радостен. Човекът беше много лош. Караше се с всеки на работа. Но докато бях там, беше се променил 30-40%, така че мисълта научи людите ми да се молят, вече беше реализирана, което и лошият човек потвърди. И сега тук започва, нали, тук завършвам с човека. Сега как върви той с Бога, вече както Павел насъди, Аполос напои. Бог е, така ли, който възрастява. Бог е, който възрастява, така че аз вече не знам какво е състоянието му. Е, при... Добре ще бъде да му звъниш един телефон, ако имаш. Ми просто загубихме връзка. Ако имаш възможност, защото все пак като човек, който е посадил, трябва да се интересува как се развива неговия посев, нали? Просто не съм там и да. Загуби. Той се загуби. Аз... Значи той е такъв човек, който не е ориентиран, всичко, телефони губи, карти. Просто бях му като баща там. Да. И просто връзките изчезнаха, да. Понеже аз се махнах от завода, отидох да се работя пак в строителство. Следващото преживяване, което искаш да споделиш с нас... въобще разнообразие има, букет, букет за нашите телевизионни зрители. Понякога малко го превръщаме в радиопредаване това, обаче все още е интересно, нали? Да. Защото това са неща, които по-добре да ги напишеш и систематизираш, отколкото да ги забравиш или разтегляш. Като... Ще разтеглям времето и няма да мога да кажа. И нещо. Така... Следващото свидетелство е май месец започнах работа, нали, в този завод, а месец септември вече, 4 месеца след това, една вечер след като бях се молил, Исус ми откри този стих. Покорявайте се на Бога, но противете се на дявола и той ще бяга от вас. Яков 4:7. Стихът ми бе открит, понеже имах проблем на малките пръсти на краката. Имах чувство, че ми държат запалки на пръстите. Даже по време на работа се събувах обувките, за да се охлаждам пръстите на пода. И така ходях много трудно с този огън в краката. Тогава хванах двата пръста на краката и казах, дяволе, в името на Исус махни се от пръстите и от краката ми. И слава на Бога, нямах повече огън в краката. Изчезна. Температурата спадна. Ами не знам какво беше. Направо беше някакъв вътрешен огън, изгарящо, не знам. Ако някой е имал същото, може да разбере за какво става въпрос. Все едно, че запалка ти държат отдолу и не можеш да я махнеш. Събувам си обувката и я слагам на плочките, за да ми дръпнат температурата. Малко да му успокои. И огън е изчезна. Благодарение на... Молитвата. Да. И заповедта. Да. Която де-факто е съпротива. Да, съпротива, защото така казва. На дявола. Да. Покорявайте се на Бога, но противете се на дявола. А ти откъде знаеш, че дявола ти беше подпалил краката? Аз не знаех, просто свърших молитвата и прочетох стиха и казвам, добре, опитвам се да се покорявам на Бога, защо да не кажа на дявола да се махне. И проработи. Да. Така. Като се върнах назад в мислите си, разбрах, че многото прекарани часове
в молитва и общение с Святия Дух са дали резултат. Защото така е записано. Този род не излиза освен с молитва и пост. А също от общението със Святия Дух имам почти непрестанна радост и мир в сърцето. Но всичко това не спира до тук. Следващото свидетелство. Пак долу-горе по същия начин. Дъщеря ми беше бременна в третия месец. Тогава жена ми звънна по телефона и ми каза, че открили 4 или 5 кисти в главата на детето. Още бременна. Което означаваше, че ще се роди мъртво. А жена ми имаше проблем с напълняване, гуша, миома, колкото средно голям домат. Пак ми изпъкна този стих. Покоряйте се на Бога, но противете се на дявола. И той ще бяга от вас. По това време бях в Чехия на 1500 км от България. Започнах да гоня дявола. Естествено, молитвите си продължават. Те с молитви, които ги правя след работа, събота, неделя, всичко това продължава. И започнах да гоня дявола в името на Исус от жена ми, от дъщеря ми. Тази битка продължи 4 месеца до Нова година, когато се превръща. Всеки ден ти да. Се молиш и заповядваш. Всеки ден се моля, всеки ден на работа, постоянно. На дявола като корен на много от злините в живота на човека. Да, той е нашия враг. Да. А Исус е нашия спасител. Да. И така, и когато се върнах от Чехия, тогава направиха пак изследвания. Там вече нямаше нищо. Жена ми вече нямаше проблем с гуша и миомата вече беше колкото нокет. Без да ходи на лекар? Да. Това е много силно свидетелство и отговорно. Да. Значи такива неща се случват, когато аз гледах един... Малко ще прекъсна. Гледах един проповедник, който каза, нали, също сгонват демони, защото знам много християни бягат от демоните. Човекът също сгонва демони и беше дал пример какво става с един редови християнин, когато застане пред демона и какво става, когато той застане. И той казва, видяхте ли разликата? Вие нямате молитвен живот. Нямате си на идея аз колко се моля общувам с Бога. Общението с Бога предава близост, радост, мир и всичко останало, което пише в Библията. То е присъствието на Святия Дух. Тоест, това е, американците казват out of the box, това е излизане от религията. Религията казва спазвай това, направи това, не прави онова. И, да. Ти говориш за общение с Господ и с Христос. Да. И то невъображаемо. Невъображаемо, не. Въобще. Защото някои казват, вие си внушавате, вие си въобразявате. Не, значи аз съм имал моменти, в които съм скачал като теле в обор, както го пише в псалмите. Значи, когато ме изпълни Святия Дух, някой път... Какво чувстваш? Ами, първото, което чувствам, лека топлина, слиза върху мене, като как да кажа? Физически. Физически, да. Емоционално? Емоционално. Просто почва да избива и в пляскане, и в радост. Просто как да кажа? Си ноти си на театър и се радваш. Или малко дете му даваш някоя играчка, която приема с желание, с голяма радост и си много се радва. И то е присъствието на Святия Дух. В присъствието на Святия Дух има мир и радост. Той го твърдя, защото аз съм го изпитвал немалко пъти. Дори и сега продължавам. Имам трудности, но в тези трудности аз имам мир и радост. Ако се молите непрестанно в общението на Святия Дух, в което има мир и радост, а също и физическо присъствие ще усетим. А сега ще ви дам свидетелство, когато не се молиме, какво става. Видях на пътя в Прага българин, който спеше на улицата и беше алкохолик. Видях, че беше много отчаян и попитах какво му е, а той ми разказа как майка му го дърпа в гроба, нали, сънува сънища, и му казала, че до 18 дни ще умре. Казах му, искаш ли да се помоля за тебе? И той отвърна да. Поведох го в молитва и накрая заповядох на демоните в името на Исус да се махнат от него.
А също му казах, че трябва да се моли на Исус всеки ден, иначе ако спре, може да стане по-лошо. И се разделихме, защото бързах. Върнах се след 2 седмици, понеже работех на 100 км от Прага и го видях. Тогава той ми разказа какво се е случило след това. С възклицание ми разказа, че като сме се молили, престанал да пие за 10 дни, рамото го боляло вече. Не го боли, сънищата, които са нула, престанали и лицето му грейнало. Каза, като се гледам в огледалото, не бях аз. Направо ново лице. И така. Пълна промяна. Попитал го какво стана, че пак започна да пиеш. Каза ми, че се е молил само 4 дни, което беше грешка. Тогава го запознах от Прага с момче вярващо да могат да общуват, защото ми няма. Той започна да говори с момчето и се разплака. Тогава Светия Дух ме изпълни и аз започнах да се радвам. Не знам защо, при положение, че той плаче. Обаче направих нещо, което не съм мислил да правя. Чукнах го леко по гърдите. Така, по гърдите. С пръстите 3 пъти и 3 пъти казах: Исус, Исус, Исус. Само той. При което той започна да поема дълбоко въздух и ми каза: какво направи бе човек? Гледа го чуден, защото и аз не знаех какво стана. Тогава изражението му стана по-светло, изпълни се с радост, също каза, че вижда по-добре и се чувства леко. Докато вървяхме, го обещах да следва Исус, защото явно го беше освободил още един път. А също гледах клип, в който освобождаваха една жена от демон. И демонът каза така: тя забрави един ден да се моли и ние влязохме в нея. Така че това е вярно. Няма молитва, има демон. Има молитва, няма демон, защото идва Святия Дух. Уважаеми зрители, аз се радвам, че можем да чуем такива интересни преживявания с Бог в живота на един човек. И бих се радвал, и вие, слушайки тези неща, независимо, че са систематизирани и понякога моя гост Стефан Събев се налага да ги зачете, за да ни разводни своето свидетелство, то вие ще поревнувате и ще кажете: да, този Бог може да подейства и в живота на мои близки, на мене лично и така нататък. Нека да продължим обаче да слушаме и да чуем поредното свидетелство, което също е много интересно. Така, той са свидетелство от преди Нова година. Имам няколко малки свидетелства, с които да ви насърча да търсим Господа повече и повече, защото времето наистина е близо той да дойде. Знаете ли, че и Бог, и дявола влизат в нашия живот през врата? Исус каза: аз хлопам на вратата. Ако някой ми отвори, аз ще вляза и ще вечерям с него. Още каза: аз съм вратата. Знам тези пасажи с вратата, където Исус хлопа, но Исус ми го откри много по-мащабно, като ми показа, че и дявола има врати, през които да влезе в нашия живот. Ще ви докажа това. Срещнах едно момче в Чехия, там в Прага се случва пак. Срещнах едно момче, дадох му Евангелието и за първи път обяснявах на човек, така че не остана нищо необяснено. Като започнах от това как Бог създаде дявола, как имаше война на небето и как Бог създаде Адам и Ева, как Исус дойде и умря на кръста и как ние, вярващите, сме в постоянна война с дявола и как го побеждаваме с кръвта на Агнето и със словото на нашето свидетелство. След една седмица го срещнах и го попитах: какво става, понеже се държеше гузно? Четеше ли Евангелието? Той започна да ми разказва как дявола го гонил на сън и затова изправ да чете Евангелието. Оплашил се. И когато бягал от дявола, как му затворил 3 врати една след друга. Тогава Исус ми отвори очите за вратите, през които дявола влиза в нашия живот. И аз го попитах: значи 3 врати. Първата – пиене, втората – пушене и третата – наркотици. И той се изненада, ме погледна и каза: това е вярно. Тогава му казах: не бой се, Исус ще ти помогне, само продължавай напред и не забравяй. Това е война.
което казвам и на вас, и на мен си го казвам. Това е война, в която трябва да бъдем повече от победители. Как? Като търсим първо Божието царство и всичко останало ще ни се прибави. И почвам второто свидетелство, втората част. Второто свидетелство е как се загубих телефона, без да разбера, че съм го изгубил. Върнах се от магазина и на около 400 метра видях познат и се разговаряхме. Тогава дойде още един познат и се включи в разговора. Може би 2 минути след това на този последния му звънна телефона, а той започна да се ядоса, защото не разбираше чешки. Тогава се обърна към мен гневно и ми подаде телефона, аз да говоря на чешки. Човекът от среща ми обяснява, че е намерил изгубен телефон. Тогава се обърнах към гневния и му казах: човекът ти е намерил телефона. Изгубил се го, а той пак гневно ми го отвръща. Нямам друг телефон, така че затварям, не го познавам и не ме интересува. Казах на човека, че никой не е губил телефон, обаче той настоя да отидем. Попитах къде си, а той ми каза, че е до магазина, където бях ходил в този магазин. Ако там изгубите нещо, шанса да го намерите е нулев. Може би минус под нулата. Тогава с гневния тръгнахме към магазина, по пътя се бутнах за телефона, нямаше го. Беше в кълъв, закачен на панталона ми. Аз съм изгубил моя телефон. Обръщам се към гневния и с очудване му казвам: ама ти знаеш ли, че ми няма телефона? Каза ми: търси в джобовете. Да, ама го няма. Стигнахме в магазина, намерихме човека, благодарихме за телефона и се върнахме. Където си говорихме там, вече имаше още българи, с които споделихме случката. И те действително казаха, че тук, което продължава нататък, че действително е Божия намеса. Те също не вярващи хора, но те го потвърдиха. Попитах гневния: този как ти звънна? Откъде ти взе номера? Отворих телефона си в списъка с повикванията, го нямаше. Не бях му звънял от дълго време. Тогава отворих указателя на телефона и гледам името на гневния, т.е. Валю. От 230 номера човека е звънал точно на него и точно в този момент, когато той дойде при нас. Така по този начин аз се получих телефона обратно. И с които хора там разговаряхме и също хората казаха, той е невъзможно. И те го гледат и викат: той е Божа работа наистина. Така че Бог връща вещите обратно. А следващото ми свидетелство е как Исус ни предупреждава, че се случва нещо, за което трябва да се молим. Бях на работа ден като всеки друг, обаче имаше един човек, който не бях го виждал никъде. Нито той мене, камо ли да сме познати, с когото никога не съм имал приказка. Изведнъж той ме погледна и ми каза на чешки: манджелка е здрава, което означава на български: жена ти здрава ли е? Аз го погледнах очудено и се казах: този да не е луд, и около час размишлявах защо този ми каза това. И че бая трябва да е луд, да, ама не. На другия ден реших да звънна на жена ми и да видя дали е болна. Оказа се, че внучката ми, която се роди, за която съм се молил, нали, е жива и здрава, че внучката ми е болна, стигнала е 41 градуса. Когато звъннах на жена ми, каза, че пак отива към 40 градуса и нагоре. Повярвайте ми, като приключихме разговора, от този момент не спрях да се моля, докато не се оправя. След три дни вече беше напълно добре. Да отбележа само странните съвпадения. Когато този човек ми каза това, беше между 2 и 3 след обяд. Попитах жена ми: а по кое време беше, като разбрахте, че е болна? А тя ми каза, че са разбрали между 2 и 3 на същия ден след обяд. Когато мислех човека за луд. И сега, като се върнах от Чехия, внучката много ми се радваше. Взех я на ръце и пак ми се радваше. Между другото, не ме е виждала 8 месеца, в непознати би трябвало да реве. Но това не се случи така, така че аз съм един щастлив дядо с Исус и жива и здрава внучка. А как се казва твоята внучка? Ивайла. Ивайла, е, да. Вие просто сте в дори... духовна връзка. Да. Ивайло Бардоква, така беше този цар български. Не знам, много да, с историята се скара малко. От народа, човек от народа. И така,
Какво е следващото свидетелство, което искаш да споделиш? Значи следващото свидетелство е свързано с китара, която е тук в момента. Значи китарата, колкото хора я видяха, казаха, че е много добра. На нея има настройки, нали, както ще го прочета. Понеже аз не разбирам. Аз не мога да си настроя китарата, а тя беше единствената в магазина, но нека да го прочета. Така, следващото свидетелство е свързано с китара. Преди 20 години се учих да свиря на китара, но не успях, научих само някои акорди и това е. След 20 години църквата, където посещавам, има китарист в хвалението в Чехия. Той ми даде да подържа малко китарата. Аз започнах да дрънкам, пасторката ме чу и каза, а, ти свириш? Аз викам, не мога, само знам някои акорди. Това е, а тя каза, добре, подготви си песен. Казвам, ама нямам китара и не мога да свиря. А тя, аз ще ти намеря китара. И на следващата служба китариста на хвалението ми донесе китара. Стара, но свири. Когато спях първата си песен пред църквата, докато пеех, се казах, какво правя тук, защото на мен ми звучеше много фалшиво. Когато свърши и се изправих, видях пасторката обляна в сълзи, а до нея пастора триеше сълзите. Техните деца дойдоха и с възхита ми казаха, много добре беше, аз не вярвам и викам, наистина ли? Да, даже и следващия път трябва да пиеш. Казвам си, Господи, с фалшиво пиене, а какви отзиви, това трябва да е работа само на Святия Дух. И така върнах китарата на китариста и пак останах без китара. Казвам, трябва да си купя друга китара. Отидох до една заложна къща. Той заложна къща е като нашите тук такива магазини втора употреба, дето залагат, залагат вещи. Да. Да. И там няма избор от китари. Там китарите, които са, няма други модели. Единствени. А там имаше 7-8 китари и в погледа ми се наби китарата, която е тук в момента. На нея има машинка за настройване на китарата. Пробвах я, много ми хареса, защото аз не мога да я настройвам, когато се разстрои. Но нямах в мене пари, така че не можах да я взема. След една седмица и повече имах пари и първата ми работа беше да си купя китарата. Отивам в магазина, какво да видя, китарата я няма. Натъжих се много и се казах, това е краят, взеха ми китарата. Очудващо за мен тази китара беше най-евтината, струваше около 120, 100, между 100 и 120 лева, а другите от този тип китари бяха 3000, 5000 крони, много скъпи, но нямаше нищо, такива машинки на тях нямаше. Тази беше единствена. И така, бях се отчаял, но трябваше да преглътна загубата. Така, след 2 седмици ми даваха пари аванс и аз се казах, сега трябва да се потърся друга китара. Но първо се казах, нека да мина през същия магазин. Влизам и какво да видя. Не вярвам, но чете си. Китарата с настройките беше единствената, която е с настройки, тя беше отново там. На същата цена. Ако ме гледаха отстрани, щяха да си кажат, този за къде бърза. Просто оставих чантата на земята, извадих китарата от стойката и казвам, купувам я. От голямо желание и бързане да не ми избяга пак, щях да пропусна касовата бележка и изпробването на китарата. Мисля, че дори магазинерите ме гледаха странно. Така бързах, все едно ме гони някой. Исус така ще ни изненадва. Винаги, когато търсим първо Неговото царство и всичко останало, китари, внучки, коли, каквото да било, ще ни се прибави. Ще ни бъде дадено, но на първо място Божието царство, а не нашето. Братя и сестри, това е китарата от свидетелството с настройките, точно като за мене. Ще ви изпълня една песен с нея, за да прославим нашия Господ, той, който прави, той за нас. Ако задува душата ти за живот, ако си търси истинската любов, потърси я моя Бог. Той за тебе
Слава на Бога! Имам още едно, което, в което Сатана се опитваше да ме унищожи два пъти до сега. Нали, говорим за новата година. Да. Едното беше на нова година. Добре, не можеш ли да го разкажеш? Да, мога да го разкажа. Без да го четеш. Да, да, то е прясно, мога да го разкажа. Добре. Точно на нова година, не знам какво ми стана, такива блоки не съм имал до сега, не можех да ходя значи сгънат ходя, не мога само при дишането и ме заболява стомах, всичко и тук ме заболява, не знам какво ми беше, но имам чувство, че умирам. И 8 часа блоки и 8 часа само правя така. Поемам си въздух, Исус, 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 8 часа. Даже не можех и да се моля. И всичко премина, защото името на Исус изпържа всичко, всичко, което е излишно. А второто ми свидетелство е, работех в един цех за арматура и самата машина, която е, тя като се затвори, тя се затваря под налягане, се изстрелва така и на нея ляга мрежата. Обаче другата мрежа, която съм я махнал, се защипала и аз не съм я видял. И когато затваря той въздушното, когато се затваря той рамо, изстрелва арматурата точно и се спира точно във врата ми и даже показах белега на братите и сестрите. Арматурата беше 4 мм, 10 см можеше да влезе, но се спира точно така на врата. Огромно Божия милост и невероятно пазителство. Да. Какво би казал на нашите телевизионни зрители, след като им сподели сърцето си и това, което си преживял? На първо място моли се, на второ място моли се, на трето място моли се. И очаквай Божието чудо в живота си. Да, молитвата... Божието пазителство в живота си. Молитвата е очакване, така че аз даже искам още нещо да кажа. Значи, когато се прибера от Чехия, вече дори да се почувам през деня, нощта ми винаги е всяка вечер, няма вечер, в която да пропусна, винаги се моля. От към 10, 11, 9 до към 4-5 сутринта. Винаги това е редовно. И заради това, когато имаме общение със Святия Дух, той сам ще ни представя нещата. Аз тия неща просто съм ги пожелавал, а Бог ги направил така, че да ми ги даде. Защото все пак мисля, че все пак съм учил правилната посока. Нали? Той знае най-добре, но просто като гледам как ми дава свидетелство и свидетелство, като ги даже в Търновския регион, където мога обикалям в църквите и си казвам свидетелствата, повярвайте, много хора идват и казват, брат, той свидетелство беше за мен. Нали, не виждам какво е, кой знае колко, но явно има нещо, което засяга хората. Защото е близко до хората. Община, да. Благодаря ти, Стефан, за това, че отвори сърцето, се сподели с нашите телевизионни зрители, с мен, всички тези преживявания с Бога и по този начин насърчи вярата на хиляди хора. Да, но. Нека Божието благословение да продължи да те следва и надявам се след една-две години ще дойде с една още по-голяма тетрадка със свидетелства. Да, благодаря ти за всичко и се молете за Българска християнска телевизия. Да бъде достатъчно разширено и благословено нейното влияние, така че да насърчава хората за вярата им в Бога. Уважаеми зрители, бяхме свидетели на една истина, която де-факто е реалност в живота на Стефан Събев. Тя може да стане реалност и в твоя живот. Живот с Бога, живот на вяра, живот на молитва. Той е открил тайната на молитвата, в чието предели е разковничето на духовните, физическите, материалните победи, а също така и почва, в която изникват Божиите чудеса към човека.
Бог да ви благослови. Молете се за Българска християнска телевизия и гледайте нашите телевизионни предавания, защото те са създадени и продължават да се създават с много любов за всеки един от вас.